Влизат от мост. Влизат. Али? Но добре, то камък е обработваме. Как може? Има ли се сечива преди това? Вързан е бил. Вързан с ръцете на то камък. Двама са били вързани. На малки и на големи. Агилс Павлос на този камък. Да. Табелата може да го снимаш и да го прочета. Кой знае да чете. Свет Павел е там. Това нещо. Имаш такова. Браво. Може да пуска. Свети Павел е отепан на този камък. Да, френски. Видят, тия хора са с такова микрофон и тук всичко слушат, без да се провика, разбираш? Като микрофон, че има и тук всичко се слушат добре. Силвателчета. Виж как са измислили? Да. Идвам, ай. Набе. Благословение. Аз много ще погледнете в печата с Словото да е държава, как Мария дойде да принесе Богата. Виж машката как е вяла. Това е било нещо тук, някой голям дворец. Виж, тук е като вход. Тук е като вход, като голямо нещо е било, голямо. Там има напе камени, къде има, не може да влезем сега. Много е хубаво. Аз съм бил тук. Не големите колони, къде са римските, гледаш ли? Да. Сега ке одим и там, ако излезем. Щом е затворено, не е препоръчително да не дойде някой да ни направи забележка и не си заслужава. Един камък. Не си заслужава да дойде някой да ни... Тук е част след като... Колко е било големо, човек. Да, голямо е. Поред големо. Гледай.